И здравейте хора, продължението на Minecraft и снимаме продължението. Сега съм сам и чакам тук отвънка, защото в къщата ми има зомбите и други работи. Сега ме нападат само зомбите и не знам какво ще стане. Не искам да влизам в къщата, защото докато ми се един от новите скелети и той пуска магийки, обаче казвам ви приятно, защото не искам да и не знам какво ще правим, обаче новите скелети! Бягайте! Бягайте, ще ме убият! Да, направихме всичко добре. И да видим. Малко хляб. И да си направим камина, да видим. Тук трябва да печем чаркол, но изчакам да стане светло и сега трябва да пусна вечен ден, за да стане, за да подпалят зомбитата и криперите и да умрат и аз да мога да излезна и да мога да... Опа, пада ми батерията и ау, някой има цели. От новите скелети е. О, бягайте, те предават магийки. Трябва да избягаме. И крипър. Фью. Трябва и малко дърво. Трябва да убием този тъп крипър. Бягайте! Крипър ме гони, крипър ме гони! Топки сняг, да видим това ли ще бъде само. И хора, за сега имаме 11 топки сняг и не знам, но аз трябва да отида някъде за дърво, затова ще спя тук и ми трябват малко торчове. Отивам да сложа да ми се зарежда телефона и ще продължим с клипа, затова затова следващите продължения, или може да нямам продължения, надявам се да сме повече развити и да лайквате. Сега трябва да си включа телефона.
И отиваме в къщата. Малко съм се спрян звук, хората няма да чуват. Да видя сега нещо. Дали да снимам с... Бей, защото... Още един човек, да видим малко ли има повече тук, колко да... И трябва втори чет за тук, хубави неща. Вместо да обираме ниви, може да си събираме тези честове и да правим. Надявам се много да лайквате. И да, забравих да се представя. Аз съм Митко БГ. Трябваше да се представя много по-рано, но нямах време и исках по-бързо да свърша в клипа, за да мога да се напиша и домашните. Но сега трябва да намеря къщата, само да видим тук какво има. Чакай. О, бъгна ми. Значи тук какво има? Не е нищо специално, малко хляб. Ние сме на предхард и на чудовищата предхард и малко гадо, защото няма кой да тук да има чести тук има, но ние с този яко сме го брали. Отиваме на някоя друга къща. Тази има ли чест? Не, само тейбъл. Това връщаме тейбъла. И така става. Ние сме на вечен ден. Само да си намеря къщата и ще... няма да сме на вечен ден вече, но... Кокали! Вау! Как ли сега скапа на къщичка? Да видим. Вау! Ау! Извинявай! Ще те намеря. Какво подаваш? Съжалявам, не мога да... Не мога да те нахраня, затова... Ще си взема... Съжалявам, няма да искам от теб и... Това ми беше... Сега трябва да търгуваме селените и... Клипа вече е 9 минути, нещо... Не знам кога започнахме, но този иска 9. Всички искате на 20. Същия си, what the fuck. Да видим някой в къщата, да дали ще има такова.
трябва да си опечем малко така, да... Села ги... Какъв си? И добре, след малко ще се наложи да спираме клипа, защото той вече е 12 минути и 10 секунди, вече 11. И сега малко се поразвихме, имаме емералди и се надявам да имаме още емералди, да видим 18 картофа за един емералд, такива за емералд, един емералд за 3 хляба. Съжалявам се на но аз такова мога да се направя хляб. И чао хора, ние трябва да затваряме и да спираме клипа, защото е 12 минути и 49 секунди, даже вече повече. Надявам се да ви е харесало и пак да повторя много да лайквате от Митко БГ. Чао!